Здравейте, приятели! Аз съм Дилян Манолов и съм прекалено много неща, за които не съм разказвал прекалено дълго. Затова в този YouTube канал ще ви разказвам за нещата, които работя, но предимно за моята нова радиорубрика, която събира на едно място доста от нещата, с които съм се занимавал винаги. За тези, които ме познават, здравейте! За тези, които не ме познават, аз съм незрящ. Очевидно, доктор съм по психология, владея много чужди езици, затова се извинявам, че в тези видеа от време на време ще превключвам на различни от тях, може би и несъзнателно. Но, long story short, Дарик Радио, радиото, което най-много слушам чисто времево в България, радиото, в което имам така най-много съмишленици. Радиото, което през 2021, точно по средата, когато вече бях навлязъл в работата ми в ООН, така каза: ние виждаме какво правиш, което беше много освежаващо, защото точно в този момент беше COVID-кризата, не изглеждаше така, сякаш много хора забелязват това, което правя. Аз нямаше как да показвам повечето от нещата, които правех, просто защото докато навлизаш в супер интензивна и супер важна работа, която е на международно ниво, не ти е точно до правене на видеа, клипове и така нататък, в които говориш за това, с което се занимаваш по 16 часа на ден, и спазваш и европейско работно време, и до известна степен американско работно време, защото така трябва. Така че много се радвам, че Дарик Радио ме поканиха да водя рубрика за фалшивите новини и за това как функционираме онлайн, как се информираме онлайн, как мислим онлайн. И като цяло рубриката ми самата се нарича "В дълбините на дигиталния океан", защото като психолог винаги съм изследвал това как ние функционираме в дигитални среди. Започнах от това как си комуникираме в различни канали в социалните мрежи. След това се фокусирах върху чувството за благополучие на инфлуенсърите, след това на хората, които следват инфлуенсъри, и като цяло винаги ми е било интересно как ние, като същества с психика, съществуваме заедно с дигиталното, което отново ние създаваме в крайна сметка. Така че следващото, което ще направим, и всъщност причината, поради което правим този клип, е да реагираме на материала, който от Дарик пуснаха за обявяване на моята рубрика, защото не е лошо човек да си разпространява съдържанието по няколко различни начина. Ние започваме с реакция на редакционния материал за моята рубрика. За целта трябва да се разширим, защото сега ще си взема слушалки, на които ще си слушам четящата програма, защото, както знаете, ние, хората, които не виждаме, използваме екранни четци, и за целта на мен ми трябва моя екранен четец, затова ще стоя с слушалки и ще заредим моето интервю. И така вече имаме лаптопа и включена допълнителна светлина. Обръщам се ето така и започваме, разбира се, с заглавието. Надявам се да виждате по-голямата част от това, което аз ще чета. Ако не, четем и реагираме както функционират по принцип реакциите. В търсене на истината с Дидо Манолов, насаждането на страх и укриването на информация са корена на фалшивите новини. Нещо, което искам да кажа за това заглавие, е, че когато получавате възможност да имате интервю в такава медия, подобна на Дарик Радио, т.е. уважавана, с национално покритие, с хора, които проверяват вашата информация и са познати за това на хората, че в тях наистина цялата информация е проверена, реална и така нататък. Нещо, което трябва да свършите много добре, е да обясните на самите хора, с които работите, в случая аз на редакторския екип, точно от какво се състои моята тема. Защото те са много добри журналисти, но понеже вие сте специалистите по дадената тема, в която работите, ваша е работата да запознаете тези хора с
конкретното нещо, за което ще говорите. И сега, дали това заглавие работи с останалата част на текста, ще преценим след малко. Продължаваме да четем. Насаждането на масов страх или разпространението на манипулативни твърдения, които омаловажават важната за хората информация, са в основата на едни от най-фалшивите новини. Това нещо е така, но всъщност нещо, което трябва да допълним, може би, е, че няма нещо като най-фалшиви новини. Тоест, една новина или е фалшива, или е заблуда, или е лоша информация, но по-фалшива и най-фалшива не е, така че за в бъдеще може да го знаете. Днес това показват нарочни изследвания. През последните години друга голяма група разпространители на фалшиви новини са тези източници на дезинформация, които целят да получават повече трафик в интернет, респективно и повече пари за нея. Какво да кажа? Доста бейсик от твоя страна, Диляне, да говориш за такива неща. Но наистина, всъщност това е видимо за нас. Хора, които сме в интернет, контент креатори сме като мен, защото имам TikTok, ще го има в кредитите отдолу под видеото, може и да ме последвате. Видимо е за хората, които се занимават с онлайн маркетинг, видимо е за журналистите, естествено, но обикновените хора въобще не си дават сметка, че всъщност това да имаш трафик носи повече реклами, носи повече приходи и много хора, наистина, казвайки, че работят в онлайн медиа, всъщност за жалост имат предвид това, че гонят формулирането на такива новини по такъв начин, че наистина да има повече трафик и повече реклами. В научните среди, продължаваме да четем, в научните среди няма единно мнение по въпроса какво е фалшива новина, но днес осакатяването, в кавички, на реалната информация уврежда всеки аспект от живота ни. Тук много хора ще се възпалят или ще се ядосат на това, че казвам, че няма единно мнение за фалшивите новини, обаче простата истина е, че понеже фалшивите новини са във всякакви области, т.е. от фактологично какво се е случило в Народното събрание, нали, има разлика между това какво наистина се е случило в Народното събрание и какво разказват различните партии, до това какво означават отделни научни открития, се отразяват по различен начин в доказани научни издания, в строго научни издания, в научно-популярни издания и вече в изданията, които търсят трафик, например, както казахме преди малко, се отразяват по коренно различен начин според това каква им е аудиторията и това каква аудитория ще направи повече трафик през тези хора, за да спечелят повече реклами. Така че причината да няма наистина едино мнение за това какво е фалшива новина, ще разберем и следващата седмица, когато всъщност ще реагираме на самия запис на моята рубрика и ще влезем малко повече в детайли. Сега само си натопяваме пръстчето в темата, за която е моята рубрика по Дарик. Можем ли да бъдем вакцинирани срещу фалшивите новини? И как мозъка ни реагира при масовото разпространение на такива новини? Слушайте в Търсене на истината по Дарик Радио с водещ Дидо Манолов. Друго възпаляващо много хора, понеже, както ви казах, това съм го работил в много различни контексти, както чисто в информационен, т.е. да обучавам хора как да работят с информация, така и през моята работа с ООН и различни части на ООН, различни учени в различни сфери. Много хора се ядосват на формулировката вакцинация срещу фалшиви новини. Но нещо, което трябва да разберем е, че учените, които стоят зад тази практика, за малко да кажа теория, но всъщност освен теория, самото изследване за вакциниране срещу фалшиви новини се базира на доста
реални действия, не просто теоретична работа, ами би следвало, щом се проявяват еди какви си такива неща, да може да се вакцинираме. Не, всъщност теорията за вакцинацията по-скоро не е теория, а следва тотално от практиката. Двама учени, които се казват Вандер Линден и неговия главен сътрудник, за които обаче ще си говорим отново следващата седмица по-подробно, когато слушаме и реагираме на самия запис на моята рубрика, но отново long story short, става въпрос за това, че когато говорим за вакциниране срещу фалшивите новини, говорим за работа, която е започнала още 2016 година. Развила се през 2017 и през 2018 вече е започнало разгръщането в работа с обикновени хора, извън лаборатории, както работят повечето учени по принцип, и с наистина доста практическа работа, а не теоретична. Затова отделих толкова много време да говоря за разликата между това дали говорим за теоретична или истинска работа с истински хора на терен извън лабораториите. Това наистина е много голяма тема за вакцинирането, защото да, то благодарение на фалшиви новини отново, благодарение на търсена сензационност, самата формулировка вакциниране не звучи особено привлекателно или добре в съвременното общество, но трябва да знаем, че говорим за нещо, което е започнало 2017-2018 и по време на COVID-пандемията просто отраженията на работата на този учен и неговата практика и теория така даваха много добри резултати. И накратко, това е нещо, с което започваме. Ето, ако искате да проверите как изглежда самия екран. И така, разгледахме анонса на моята рубрика, написан от моите редактори в Дарик Радио, така че следващата седмица ще се спрем на самия аудиозапис. Може би ще стане малко по-дълго, защото ще трябва да спираме на някои места. Аз се надявам да ставам по-добър и в заснемането на тези така, реакции, и в наистина това вие да виждате по-добре и да изглежда по-добре, но се уча. И нещо, което искам да кажа накрая, в момента, например, съм с очила, понеже съм леко болен, което веднага се отразява в очите и в момента те не са много приятна гледка и като цяло всичко ми пари в момента. Така че наистина с това исках да приключа, че тези видеа, които виждате, самите монтажи, цялата работа, по всичко го върша абсолютно сам, т.е. тук вече нямам редактори, нямам хора, които да ми помагат, така че всичко, което виждате като качество, некачество, неща, които липсват скука и всичко останало, се дължи на това, което за момента с средствата, с които разполагам и с достъпността, която имам при монтирането на моето съдържание в различни софтуери, мога да постигна всичко, което мога да се сетя и да направя и да изглежда по-добре. Обещавам ви, правя го. Ще се опитвам да следя максимално добре обратната връзка, която ми давате. Но за момента това е. Абонирайте се за моя канал, последвайте ме в TikTok и в Instagram. Ще има така моите... Не знам това как се казва на български, извинявам се за този гаден навик, но наистина, особено последните 4 години съм работил предимно в къщи, предимно с хора от цял свят на всякакви езици и доста от нещата ми е трудно да ги обяснявам на български, така че надявам се с течение и на рубриката по Дарик, и на реакцията на рубриката ми в Дарик и на начина, по който се подготвям за рубриката ми, който също ще ви покажа като формат, да се случват по-добре, по-разбираемо и по-интересно нещата, защото наистина инициативата на Дарик да направят такова предаване, което да се казва в търсене на истината, първата част от него да е
с FactCheck BG, което е инициатива на Асоциацията на журналистите в България. И това е абсолютно фактчекърска мрежа, платформа, която се занимава с проверяване на информация, с разбиване на така лоша информация или дезинформация. И втората част да е моя, това е изключително голяма чест и страшно много благодаря на моя екип в Дарик, на моя редактор госпожа Златанова и на моя така, инженер, технически човек и така, аудио спомоществовател Петър. Много ви благодаря за помощта и следващата седмица пускаме аудиото и реагираме още повече и още по-добре, надявам се. Имайте един много хубав ден!